Щатите алжир хикс ти път, бъде малко патриотите, щатите ще... Патриот! То тук сигурно повече алжирци в Африканци ме брат, в Африка ще играят. Какви африканци, френски маймуни, гадни и алжир? Ще си Африка, брат. Маври! Ще отидат малко по-юг, пак са по-подготвени от американци. Да, американците са Донован ще ги размажат. Донован Аз няколко хикса съм им дал. и най-великата им резерва. Рейна е добър резерва. Имаха една резерва, как се каже. Дет на предното, световно, на по-предното, беше най-великият ми играч, ще толкова се гордяха, а той се казваше... Един Къдрев. Той беше черен. Добре ме пиля. Ма с африканското име някакво си беше. Бах читера. Американците. То съм читър. Да. Предно. Коментарите за... А той бат се мирише на човекоядец. Да, панца ми. Световно черен ще играе Джо. Салатката е тя добре. Нали ли сложил се? Не съм много добре. И тук има чинии за всеки. Да. Ракия ли ще поркаш? Освен при мен, при друг няма бира. Нали напилите на ръки? Да. Има там едни бутуши с гляво на чешмата. Аз вече втора бира пия. Ляво на мивката са наредени шопчета. А тук има... Португалия, Бразилия, правят си знача. Аз какво съм писал? Двойка. Казвам си, бих сложил единица там. А на рапа резултатите? И той ли е писал изненадващи мачове? Бразилия и Аржентина в една група ли са? Сикарска работа. Не сикарска, чорбарска работа. Не, салата това хора. Без оцет, каква салата? Какви са Аржентина, Корея... Как аз ска сложи колко ска салата и на друга своя мусет. Аржентина, Корея, Гърция... Да си спиш повече. И кой друг е? Направи една съща Корея, Гърция... Без оцет. И ти без очи. Майко, който сега се слага. Вече не пък не го признава. Кое? Ти, какво ти оправдане? За нас какво? Мазали като имал температура. За мен са мазали като имах шарка. Шишарка. Даже съм Имах пил. шишарка. Ма не беше, той е мокро сяк. Кой е така? Олю, Олю. Ще поискаш само жел да рука. Няма да е. Рабитко. Това е байване, това е мощно. Мощно.